Един месец без никакъв апарат и без никакви проблеми. Може ли да Бог ще изцелите? Халелуя! О, да, Бог, аз говоря. Какво се случва? Ти имаш китка? Да? Какво се случва? Още докато идваше. Бог започва да изцелява. Може ли да го пляскаме на Бога? Може ли да го пляскаме на Исус? Няма Бога. Болеше като идваш и сега няма никаква Бога. Напълно изцелена. Може ли да го пляскаме на Исус? Има ли някой, който с слуха? Ако имаш проблем с слуха, помагай ми.